Много си благодарим, Елин. Пожелавам и нови и по-големи успехи. Никъде в света хората не пеят толкова вглъбено, всеотдайно, както родопчаните. За тях песента не е израз на временно настроение, а начин на живот. С нея се радват и скърбят. С нея страдат и мечтаят. На сцената е отново ансамбъл Изворче. Ще чуете песните Червено фещче и Сбирайте се, моминки. Родопа планина е родина на орфеи на песента, която отеква в всемира, за да разнася тяхната слава. Дами и господа, за вас ще пее Николай Бургуджиев. Yeah.
Знаеш ли какво е казал холандският професор Харис Олман? Че какво? Казал е: България в бъдеще ще бъде духовният санаториум на Европа. Затова трябва да стане по-добри в песните и в танците. Ще чуете песните. На друг седят и гайди не свирят. Bogorjada, i vino
изпълнение на Слави Семерджиев, който ще изпълни песента "Руфинка болна легнала". Най-важният реквизит на певците и танцорите е облеклото. Носиите от източните Родопи са събрали цялата пъстрота на планината. Ето това сме ние, от най-малките до най-големите. Цялата красота на Родопа планина. Дами и господа, вижте красотата на родопските баги.